сам пред полупразнената врата на Александър Любенов. Хайнц с хубаво подаване. Майкъл Естрада и той открива головата си сметка като футболист на ЦСКА. В 40-та минута червените повеждат в резултата от тази позиция. Майкъл Естрада, трудно да не кажа невъзможно. Последователно се отбива Алан Диас и Краси Станоев, за да бъде заложена максимално удобна пред Майкъл Естрада. В даден период от матча, в даден момент от срещата, ще трябва да погледне по-смел към вратата на съперника. Майкъл Естрада обаче има шанс да покачи аванса на червените. Прави го, реализира своя втори гол и ЦСКА вече води далеч по-комфортно. За по-малко от 5 минути червените нанесоха двоен удар. Че и решението на Несто Рео Маестро тази вечер да заложи от първата минута на Естрада се оправдава напълно. Тук не може да става и дума за засадата, и като Алан Диас беше човека, който покриваше позицията, в която се намираше Естрада. В един момент просто дистанцията между Диме Димов и Алан Диас беше твърде сериозна, просто защото Локомотив София се опитваше да... ...която завърши на главата на Димитър Митков. Това Кристиан Петров и изпраща към Майкъл Естрада. Може ли Естрада тук да стигне до хетрик? Брилянтна намеса от страна на Александър Рубенов тук. Търпевшия. Не, никакъв случай не може да става и дума за... Сега възможно за Локомотив София. Тук червените оцеляват. Карлос Франса беше много, много близо това да намали изоставането на тима си наполовина.